Един ден в Брукхейвън. Скачане от парашут. Какъв хубав ден. Нека да отида до туалетна. Аз загубих туалетната. Нека да отида до туалетна. Не ме гледайте. Готова съм. Така да си измивам ръчичките и да си измивам зъбките. Разбира се, че трябва да се срешим. И, за да съм чиста и хубава, да приема душ. Мия си. Добре, стига толкова. Така, нека да погледна каква дата е днеска. Това е 25 март. Ние трябва да ходим в Дубай. Така, трябва да събудя Мишо. Мишо, ставай! Някой гръмна банката, но днеска не съм аз, така че няма да ходя в затвора. Така, елхичка. Ей, ти лопата. И за какво ме тази лопата? Те няма да напуснат в самолета. Добре. Тогава с моята играчка без нея няма да летя. Добре. Да я приберам. Нищо не сме забравили, така че да тръгваме. Я да видя часа. Имаме 20 минути, трябва по-бързо да карам. Не, сидих се, какво забравихме? Парите. Не сме ги забрали, аз ги взех. Добре, пристигнахме в аеропорта. По-бързо да оставим багажа, че има още 10 минути, докато излети самолета. Така, да ходим. Нашия самолет е много интересен. Самолет е самообслужване. Тоест сами се обслужваме. Защо самообслужване? Защото ние не сме мързеливи. Отивам да взема храната. И то не е толкова трудно, така че да взиме някаква храна. Аз ще отида до туалетна, ти прави каквото искаш. Какво да напусне? Аз пих кола и не знам какво стана. Мишо, това е защото ти има сертификата, така лошо ти я повлияла. Но това изобщо не е смешно. Трябва да направим нещо. То утре сигурно ще мине. Мишо, знаеш какво се сетих? То в Дубай няма да летим днеска, а днеска ще скачаме с парашут. В Дубай ще летим чак юни месец. Така че си взимаме нещата и скачаме с парашут. Аз ще скачам първа. Добре, без да ми покажа, защото аз никога не съм скачала с парашут. Давай, Мишо, скачай! Нямам парашут, но той сега ще се появи. Ето, появи се, така че няма страшно. Скачай! Как го направиш така, че да скоча, защото аз не знам как да скоча. Така. Чакай. Ти не си скочил още. Добре, вече приземлявам. За да скочиш, трябва да натиснеш едно копче, където има нарисуван парашут. Добре. Ето, скочих. Сега стой долу и ме чакай. Аз само ще те видя, защото ти си дървата и ти ще си ярко. Ти ще светиш ярко. Аз те виждам как летиш. Къде си? Колко дълго ще летиш? Не те виждам.
Ето това. Чакай да видя колко е часа. То много късно, трябва да си лягаме вече. 12 часа вечерта.